Така, добро утро, хора, и от 31 декември. Днеска ще сте един ден с мен, тъй като много хора искаха. Вчера направихме и гласуване в Инстаграм. Ето ще ви покажа, тъй като някои хора искат да видят кой е гласувал за да. Ето тези хора са гласували за да, мисля, че се вижда. Повечето сте за да, 100%, никой не е гласувал за не. Така че ще прекарате 24 часа с мен. Не знам колко дълго ще бъде влога, но мисля да направим днеска малко по-дълъг. И да, хайде да го прекарате този ден с мен. Като за последно за 2025 година. Така ставаме, въпреки че аз съм станала преди малко, но да, просто реших да видя кой кого е гласувал. Часът е 11:22, днес станах малко по-късно и да. Елхата, не знам дали да я включвам, ето ми е украсата и да, след малко ще ви снимам и трябва да си оправим и леглото. Оправихме си леглото, хора. Малко така късничко, но да. Ето ми да ви се покаже новия кълбов. Вчера си купих такива за телефона, които за снимам. И да. Така. Ето това ми е пастата. Нова ми е вече. Чашата, с която ще се жабуря. И четката, която пак е нова. И да, ще ви се включа малко по-късничко, за да ви покажа и какво ще обядвам, закуска обядвам. И да. За сега това след малко пак ще се включа да знаете, да ви покажа какво ще обядвам. Така, ето и какво ще ям. Така, хора, здравейте отново. Ето ме, забравих да снимам, съвсем забравих за влога. Ето ме и мене. Сега ще ви покажа и какво ще ям за следобедна закуска към 5-6 часа, дето я ям. Да. Покажа и коло и как се лежи тук. Ето и тук се пече и баницата, която след малко ще правя и късмети. Ето тук фъстъци и аз ще ям и бръчки. Аз ще ям и тези бръчки. След малко, като ги отворя, ще ви покажа и какво ще ми се падне тук, защото наистина ме много любопитно какво ще ми се падне. Ето това червено ми се падна. Доволна съм. Вчера ми се падна вазелин, но да, днеска сме малко по-доволни. Така, и хора, да знаете, ще ви се включа след половин един час да ви покажа какво ще облека и вече ще ви се включа сигурно много по-късно да ви покажа гримът, прическата и аутфита, така че този влог ще го завършим сигурно другата година. И да, отивам сега да ям и после ще ви покажа аутфита, грима и всичко. За сега, чао! Така, хора, здравейте, включваме се малко по-късно. Ето това ще ми е аутфита, тази рокличка. Сега правим грима и ще ви се включа вече, като съм се оправила отново. Така, отново ще използвам тази база на Essence. Фондитена на Maybelline. Пудрата на L'Oreal в цвят 2N. И коректорът, който е 1,5N. Не малко по-светъл, но ми е от лятото. Днеска ще го направим малко по-тежък грима, тъй като ще бъде вечерен. Като се гримирам и оправя прическата, ще ви кажа, тъй като се къпах малко по-рано днес. Да. Ето ми го пак аутфита. Сега ще ви покажа и трапезата. Ето я и трапезата. Влога, не знам как ще завършим, но да, може би друга помощник за безценната работа на чревната микробиота. Стомахон Биотъл да снимам и да. Гледам те ще лъжеш.
Така, хора, и честита нова година на всички. Влога ще го качим тази година вече, новата. Аз пия шампанско. И ви пожелавам тази година да ви бъде по-хубава от предната. Моята като цяло миналата беше много хубава. Дано и тази да е хубава. На здраве от мен. И сега ще ви покажа и какво ще ям. Баница ще ям. И между другото парите дойдоха при мен. Много хубав късмет ми се падна. И да, сега ще ви покажа и баницата. И друго ще пия чай. И най-вероятно влога ще го качим тази година вече, новата. Да. На здраве! Ето и парите са при мен. Ето баницата и сега ще ви покажа какво ще пия. Ето и чая. Това ще пия. Ето ме и мене пак. Здравейте! Хайде да си изчистим грима заедно. Използвам тази мицеларна вода на Гарниер и тези тампони. Ядохме, пихме, веселяхме се. Сега е време вече да си чистим грима и да си оправим леглото. Аз се изкъпах, ви казах по-рано, така че направо си лягам. Да вметна, че са те 2:16. Избутахме. Миналата не помня доколко стоях, но надявам се тази година да успеем да седим до по-късно. Ето и телефона ми е доста мръсен. Може да видите огледалото също, но да. Ето го и новия кълъв с това нещо за снимане, което вчера си го взех. Като се изчистя грима, ще ви се включа и да. Так, ето ме вече без грим. Много просто ме заболяха очите от спиралата. И да, гримът наистина си беше много тежък. Просто нова година исках да го направим по-тежък грима. И да. Сега, хора, на обратната оправяме си леглото, само че на обратната махаме това и да. Оправихме си леглото и аз отново съм с пижамата и да. Ето ме отново. Така. Пастата ми за зъби, отново същите неща. Чашата и четката ми. Ще се включа след мъничко, като се измия и оправя. Така, хора, измихме си зъбите. Сега си оправяме с гелчето, така виждате. И да, с това мисля да приключа влога. Благодаря, че бяхте наистина този път 24 часа с мен. Скоро, може би, пак ще има влогове. Зависи, ако вие искате. Пак ще правим анкети да ви питам дали искате и да. Сега отново да ви честитя новата година. Честита нова 2026 на всички, на цялата ми аудитория. Бъдете живи и здрави и дано тази година наистина да ви донесе много късмет и много успехи в всичко, в живота, в работа, в спортове, в абсолютно всичко. Аз си лягам и ви пожелавам лека и спокойна нощ на всички. В момента да вметна, че издържахме до 3:38 хора. Ево. Влога да знаете, че ще бъде качен утре сутрин, тъй като в момента е много късно и всички хора с 100% вече са заспали. Само аз не спа, той цялото ми семейство спи вече и да. Много цунки и до следващия влог на всички. Лека и спокойна нощ на всички. Чао!